Имах едно прозрение и ще ви кажа какво точно. Докато се чудех как да мисля за държавата, така че не се тормозя, осъзнах нещо много важно. Че всъщност аз през целия ми живот съм оперирал на принципа, че всъщност България е една суверенна държава. Което какво означава? Народа, все едно, ние всичките имаме някаква форма на демократично управление, дори то да е олигархично, така да се каже, но все едно гласът има значение, второ парите, които вкараш в държавната хазна, отиват някакси преразпределени за услуги. Това, което аз в момента осъзнавам и мисля, че ми се чупи за пръв път така майндсета, е, че България всъщност не е държава. България е една територия, на която има българи. И мислете така за абсолютно всички други държави в Европейския съюз, да речем, може би не навсякъде е така, но ние сме просто една територия, на която има преобладаващо българско население. Оттам нататък тръгват едни много интересни заключения. Първо, това нещо, което аз си мислех, че ако вкарваш повече данъци под някаква форма и ако управляващите са едни, те би било да следва тези повече данъци да отиват за детски градини, за болници, нали, за добруване на цялото общество. Но това, което всъщност аз сега осъзнавам е, че всъщност ние тези данъци ги даваме на империята и последната империя, която сме нали, последните 30 години е САЩ. Тоест това са техните пари, ние сме техни роби и имаме тук едни поставени еничари с бели екички, които те си обучили в техни университети под някаква форма, дали ще е в Европа или в САЩ. И те просто си имат някаква комисионничка, 3% от всичките кражби, които направят на тази територия. Общо взето, ако мислиме така за абсолютно същите политици, не се ядосвам. Наистина, вече не се ядосвам, ако така го знам. Проблема е, че аз съм израснал в тази американска Холивуд система, която ти казва, нали, ти си демокрация, ти имаш някаква права. Американската система е някаква така лъжа. Докато, примерно, руската система, тя не е така. Русия ти казва, ти си роб, оправи се или се изнася, ако нещо не ти изнася се от държавата. Американската система ти казва, не, работи тук, ако работиш ще сполучиш, колкото повече работиш, колкото повече данъци плащаш, накрая ще има справедливост, ще има демокрация, ако се трудиш, нали, народа ще спечели и всичките филми, главните герои, това е абсолютна лъжа. Сега го осъзнавам, че това е абсолютно лъжа. Просто не казано, не знам защо, сигурно се получава по-голяма продуктивност на обществото по този начин. Докато руската система нали смачква всичките, където ти казват директно. Тоест едната система е нещо като покер, нали? Абе имам ли тук аса, нямам ли аса? А другата система е нещо като шах. Еви, това са фигурите, това е дъската, спасяй се. Нали? Шах и мати след 3 хода, оправи се. И споделям ви го това да си помислите малко и вие за този модел. Дали всъщност, ако вие като мен се бъркате, не го знаете това, защото никой да ми го каже. Нали? Нямам познати, които да са или роднини, които да са били управляващи някъде при историята, защото това сигурно на по-високо ниво, като отидеш ти го казват. Абе така и така, ти не трябва да мислиш за твоята държава като суверенна държава. Вие сте ни роби, просто ви лъжеме, че не сте роби.